Здравейте! Много рядко си правя труда да показвам някакви неща, да показвам хубавото, лошото и така нататък, да убеждавам клиент, че трябва да даде малко повече, за да получи нещо наистина по-хубаво. Когато клиента обаче направи грешния избор и се довари на професионалисти в кавички, тогава получава 99 на 100 от случаите нещо, което не е окей. В момента показвам нещо, което е окей и не е окей. Това е подаръче за кръщене на Емили на 27 декември 23 година. Снимката е правена от колежка във Варна, студийна. Принтът е правен в Плевен от колежка. Както се вижда, принтът е окей. Това магнитче стоеше поне 8 месеца лепнато на хладилник, който го пече слънце. Доста часове през деня. Както виждаме, принтът е повече от окей. Тъй като исках да направя една съпоставка на това нещо спрямо други, показвам в момента принт от фотостудио или както и да го кажем, няма значение, който струва някакви стотинки. Това нещо е също на около 8 месеца горе-долу. Това нещо стоеше на секция. 8 месеца това нещо го е пекло слънце малко или много. Няма цветове. Имаме вече зелени оттенъци и така нататък. Всичките цветове са счупили. Така, това е нещо, което струва около 45 стотинки с ДДС. Сега показвам нещо, което аз предлагам на 50 и няколко стотинки с ДДС. Това нещо стоеше на секция, близо до това нещо. Това е разликата между по-евтиното и по-скъпото. Вече крайният клиент си преценява кое ще му е по-изгодно. Тук говорим наистина за стотинки за кадър. Ако са 10, 100, 1000 кадъра, да, тогава излиза една цена, която последствие във времето тя се избива. Защото в момента, ако това е за баби, дядовци и така нататък, то в случая аз ще направя ето така и това нещо отива в кофта. И в случая аз трябва да го изпринтя втори път. Този е красив, нали? Това е положението. Специално и за всички хора, търсещи фото, видео услуги, майстори, тенекиджи, бояджи, ако ще и сладкари. Всичките услуги, които са. Щом има някаква цена, която една идея е малко по-скъпа от останалите, има защо. Това е от мене.